И здравейте хора, днес ще ви покажа как да си включите джойстика към телефона. Така, значи, като сте с джойстика, стискате тия двата бутона едновременно. Аз сега няма да си ги натискам, нали? И ги задържате, докато тук лампичката напочне да ви разсвятка. После, като сте си го таковали, идвате в Bluetooth, така, и търсите нещо за PlayStation 4, Defected нам си какво. И после идвате в настройките, улеснен достъп, докосване, Assistive Touch. И тук това трябва да ви бъде така. Ако видеото ви беше полезно, моля харесайте и абонирайте чуто. После, за да си оправите джойстика, просто ви трябва или да си го свържете към PlayStation с оригиналния или какъвто и да е кабел, или с някаква безопасна гличка, ето тук до таковато да го изключите.